И здравейте хора, аз съм Раденков и днес ще играем Майнкрафт оцеляване сезон 3, което ще продължи до 27 ноември. Кажи едно здравей са на хората. Здравейте хора, живи здрави. Чао. Това е най-важното. Това ще продължи до 27. Ще играем до 27 този сезон, после ще приключим. И да. И ще продължаваме и следващия сезон. Там ще бъде още по-голям. Там ще бъде още по... До Нова година. Да. Точно на Нова година, 12:00 ще снимаме епизод. Ей, сега ми е бъгнало и не ми спи... Чакай. Хора, нещо ми е бъгнало тук тотално играта. Ай, не сега да няма обиди, няма. Лад, не ми изписва надписа Майнкрафт. Ми живи здрави, айде аз пускам. Влизаме. Само не излизай, че там са ми моите неща. Къде? Защото аз умрях. На спалня. Ето те. Ти си пред мене буквално. Верно ли? Да, умрял си пред мене. Взех ти експириенс. Не, айде влизай. Телепортира се. Взех тук някакъв хубав. Хайде, влизай! Хайде, пред тебе. Тук имат малко въглени. Ети 40 тук въглени. Скелет! Айде, умре, бе! Само трябва малко да се... Ети 40 въглена, които ти бяха паднали. Навънка... О, навънка е ден, навънка е ден, навънка е ден. Да, айде отиваме за скоро. Ти, леглото в тебе ли е? А, да, е лаго. Лаго. Ето ти това и това. А стали? Пак и стали имам. Не са в мене. А не. Хора, клипа ще се не участвам просто има някакъв проблем. О, уфта. Между другото пашко да го няма най-кратко от 2 месеца YouTube канала. Имаш ли вълна, Йоана? Имаш ли вълна? Може ли? Аз имам една. Дай ми. Леглото ти в тебе ли е всъщност? Пак питам. О, има тук океан. Дай да пътуваме през океана. Аз я бях видял преди... Нямам храна. Ела, ще ти дам. О, мале, видях. Има овца, виждам отзад овца. Не мога да тичам. Овцата ще избягала. Не, ето я. Те са няколко. Ела. Ще ям гнила плът, не ще ям сурово. Да мога да тичам. Сега идвам да... Имам храна. Идвам. Кой знае какво богатство има. Чакай, аз ще направя едно легло. Сега правя едно легло и за мен. Имаш ли в тебе? Аз си направих легло. И аз имам легло. Колко? По 3 на всеки? По 3 на всеки ли? Не, взимай си.
кара. Ето го. Айде ходим на пътешествие през океана. Зад мен. Аз ще спра епизода. Еми хора, благодаря, че гледате този епизод. 5 минути, ама не ми се... Следващия епизод очаквайте да е ни на Brawl Stars. Аз вече не игра толкова. Или на Among Us. Или на Heyday. Айди, чао. От манети, чао.